Хора, извинете, че не знам коя част правим зимната къща на Лейди Даяна. Просто забравям частите, защото брат ми влиза нещо, прави 3, го знам и забравям. Ето как се е получил първи етаж. Готов е. Тук съм сложила кука. Ще си фърлят зимата. Втория етаж още дори не съм го направила. Сега започвам по втория етаж да правя, да работя по него. Ето. Това е втория етаж, банята. Стаята, която така е купувана. И сега да продължа. Трябва да се скрия тук някъде, защото то с много ме дразни вече. Тя си още не е готова с ремонт. Супер! Ще мога да намеря къде да се скрия. Може да тръпна този шкаф, той е много лек. Може да го тръпна и да се скрия зад него. Добре. Тръпна. Чухо, видите! Тихо! Хора, извинете, обаче брат ми много крещи, мазат. Така, ето тук ще се скрия. Готово. Нищо не си личи. Тя сега ще дойде да прави ремонта, ама няма да дойде. Защото не се е събудила. Да продължа с ремонта. Ми червен гръмя. Сивия е по-готин. Тук просто ще направя тази стая. Кой беше? Точно е това. Тя явно не се прави, че спа. Защо се прави, като мога наистина да се видна малко. Точно там. Требна това лигалце. И във време какво се случва при самата Лейди Даяна. Само да отида, защото е бавно. Велики джанджи. И съжалявам, ако чуете нещо като но. Мале, то вече 6:22 минути. Трябва да се оправям, защото закъснявам. Трябваше още в 4 да им дам подаръците. Боже. Трябва да се облека сега официално за подаръци. И това. Ще се облека. Да. Ще взема самите подаръци. Ще сложа очилата, защото е топло и топло. И телефон да се взема. Тук. Камерите да пусна. Хладенький закучин, да, ладно сул крали. Нет, подписали меня каналы. Така. Ключовите къде ще държа? Това да сега разделя на парчета ли? За чудо. Камерите трябва да пусна. Това е трудно. Ето готово. Излизам. Да заключим. Готова съм. Хора, сега ще ви
разкажа, докато пътувам и до тяхната къща. Така. Ще гръмна. Удари. Така, това е къщата на котето, е къщата на майката и на бащата, на майката и двете сестри. Това е къщата на самата Лейди Даяна. Това е къща на майката. И това е къща пак на Лейди Даяна, обаче в имен дизайн. Тъде в лето. Тук пак тя живее. Този път заедно с двете и сестри. Тук е женската къща. И това е мъжката къща, която беше на друго място. Но айде да не се правим на големите работи. Ми се изморя. Много съм изморена, въобще не ми се качва, ама айде да качвам. Защото днеска имам пореден абонат. Вече са общо 5 абоната, не много малко. Тя кога се събуди, кога трябва да намаля, че нещата тук си остави, нищо. Тя без това и ще дойде пак някой ден. Чук-чук! Чук-чук! Скочука пак. Влизай. Да ще влизай, че си забрави нещата. Какви неща съм забравила пак? Влизай, да седи. Кога са тия неща? Звез. Как звезда? Че много се променила нещо. Не е вярно. Ето ги подаръци. Сами дай ключа и това. Почва ти да това е телефон за мен. Писанка. Имаше неща, които не трябваше да ги отваряш, но... Добре. Продължим друг телефон. Лаптоп. Супер, как се огаждаш? И така работа. Това число. Те имам също къщи. Работи по друг начин. Трябваше да купиш прокотунто. Нищо ще трябва, ще го върна. Окей. Ето и друга писалка и таблет. Супер, много як това. Нали? И аз това викам хората, като ще ги фърля в туалетната, защото не съм сложила такова кош и сега ще сложа. Това е малко неприлично, знам, туалетната може да се запуши, но аз ще ги върнам. Хора, виждате ли как има съвсем леко разстояние? Това нещо защо? Ето сега не има. Ама ето така, да го сложа, има. Там. Искам да показвам. Така. Това ще трябва да го върне. Аз сега ще искам на момичето, брайки. Ало, айде, идвай. И по-бързи. Чук-чук. Да. Аз ти само помогна да държа рукал. Не докъщи. Окей, аре. Сега ли тръгваме? Не, ще подред с мен. Ставай си нещата, просто няма измъкване от нея. Събирам те, моята майка е също. Махаме си кинетираминчини, айде. И доставаме една по една. Аз ще доставя на моята много близка сестра. Така, аз може да дадачи. Аз моя няма да доставя, но това не. Само това и писалката. Топ.
Ставайте, бе, глухи! Ох, не сме глухи, къде е сестра ми? Няма я. Сега ще дойде. Да, ето ме, до мен ли говорите? Излязох малко на разходка. Увеличи си роклята като както и ще си получиш награда. Уха! И давайте бързо насам. Аха, ето също използваш как. Ето се повядай. И писалка. Не ми трябва да телефон. Таблета и писалката за най-яки. Да не го стървиш туалетната, прави 1000 лева. Няма да ги изтърва на туалетната. Ще изтърва вас на туалетната. Айде, ще да си играя на моите игрички. Айде. Първо това беше брат ми. Удари се в главата. О, това явно е за мен. Да, повядай. Благодаря. Моля. Съм ти ги купила, не тя. И писалка ли имам? Да, заповядай. И аз ще да си играя на игричи. И аз имам интересна игра. Като нейница. Ще седим тук. Какво съм нещо за качето? Голямата ли? Тя има ли каче? Какво е? Не бе, на малката бе. Аз не си забрах конделите. Супер. Айде всичко съм сторила. Само другата джия. Ето са моето. Ето са моето. Трябва да кажа да ме се пък има мъжно. Колко нали ще мога. Друг кой нямам 58. И бъдем. Стана. Чао. О, това е моето. Може да се дошла да ме. Средата. Това е за качето, но не съм измислила име. Хора, трябва да приключвам, защото вече е 33 минути съм снимала, пък аз трябваше в 11 да приключа. Чао!